То беше веднъж, добре. Ако го форсирам, ще падна, скочи целият мотор, естествено. Ама не е като да е така. Няма вибрация на ети. Преди у нас на времето имаше 70 години на ръкава на БМВ. И се работи от 3 метри по много отгоре. Служение на двигателя, няма се разтре тази гръбна. Че не е такова, не е за лекар.